Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казвате? Аз се казвам Оксана. Ти? Наум. Добре. Какво правите тук сега? Ами играеме и чакаме да ни започне филма. Кой филм ще гледате? Джак Чил. Той е много готин, аз го гледам. Много е смешен. Добре, кажи коя песен си избра. На Кейти Пери Last Friday Night. Кога ще поздравиш нея? Всички ученици на математически гимназии, по-специално от Софийската и Националната. Добре, какво ще им пожелаеш? Ами да се справят добре с природните науки, защото наистина са сложни. Hotspot. Hotspot.